преди да станем с тебе снимки в бъдните албуми, аз искам да повторим пак живота си подред. Да срещнем Менделсон по пътя в сватбена одежда. Ти да му кажеш да и аз след теб да кажа да. Борбата е началото на тяхното приятелство. Сигурна съм, че си го побеждавал, пък и той теб. Ти си моята опора, моята подкрепа и моя голяма любов. Обичам те. Абе, какво става тук, бе? Тук има повече техника, отколкото в нашата телевизия. Какво става, бе? Благодарна съм на Бог, че те изпрати в живота ми. Благодаря, че ще останеш с мен. Обичам те. Продължанците да презаредим купона. Скачо! Кому е. В момента не мога да ви пожелая пожелания, понеже имам да играя кумско хоро и да казвам кумска реч. Много ми е предстено, отивам да репетирам. Чао! Браво, браво! Токи горещи, живота му мина на този типик. И двамата ще станат една плът.